От 2 май до 2 юни София става домакин на най-екологичното културно събитие. Хартиен фест 2012. Радвам се да кажа добре дошла в студиото на Екоарена на Даниела Тодорова, куратор на Хартиен фест. Здравейте, госпожа Тодорова. Добър ден, благодаря за поканата. Радвам се, че сте в нашото студио. В предишния разговор си говорихме за гората, от дърветата пък се получава хартия. Да. Това е един от начините за получаване на хартия. Да. Защо избрахте точно с произведение точно от този материал, от хартията, да правите фестивал? Хартиеното изкуство е нещо, което колкото е древно, толкова и в съвременния свят има съвсем нов прочит, по съвсем нов начин се представя. По принцип хартията е едно от най-великите открития на човечеството и това, което мога да кажа е, че няма по-топъл, по-човешки и по-прекрасен материал от хартията. Изключително сговорчиво нещо. Същевременно хартията винаги те предизвика към позитивно мислене, към едно по-хармонично отношение в света, в който живееш. Сега хартияния фест е в разгара си. Какво ще ни очаква до края и какво ще се случи в една много дълга културна нощ? Уважаеми зрители, на 19-ти този месец, в събота вечерта, ни очаква една културна нощ. Разкажете повече. Сега най-напред искам да кажа, че във вторник ще бъде открита последната изложба от поредицата изложби, които ние вече открихме от 2 май. Това е в галерия Мазда и това са хартиени японски инвенции, което е изцяло колекция само от японски произведения. След което на 19 май всъщност ще могат да бъдат видяни абсолютно всички експозиции, които ние до момента сме открили. Като тази година имаме по-специални приоритети. Единият е представянето на много млади автори. Някои от тях са все още учещи се в училища или в университети, или наистина съвсем изгряващи бъдещи професионалисти, които да могат да се представят на световен форум, успоредно с много високи професионалисти. Вторник и утре галерия Мазда, от колко часа е откриването? Да кажем на нашите зрители да заповядат. Моля, заповядайте от 8 часа вечерта. Това е с идеята да бъдат представени и древни японски изкуства. Могат да бъдат видяни произведения от ръчни хартии. Това са прочутите козо хартии, които наистина са изключително висококачествени. И могат да бъдат видяни и неща от друг вид хартии, които са по-индустриални, но по съвсем нов начин представени. А на 19 май събота, къде са събитията? В събота основното сърце, както се казва на фестивала, това е пред телефонната палата. Най-голямата експозиция, хартията в театъра, всъщност се намира вътре в Viva.com Art Hall, където могат да бъдат видяни една палитра от костюми, сценографии, филми, мултимедии, заснети предишни спектакли. Всичко това обединено и свързано с хартията, която като един изказ, именно да, това беше, например... Видеоматериал, точно това е хартията в театъра. Ми тук, например... Това, което бих казала, е една стаичка, в която могат да се видят много прекрасни филмчета, целите са дадени от хартия на Маги Митева. Могат да бъдат видяни костюмите на известни произведения, като например комедия на слугите на Стефан Москов. Могат да бъдат видяни сценографии от трансформация. Мисля, че има много какво да бъде видяно, но така най-голямото предизвикателство към нашите почитатели, към публиката, която ще дойде на 19 май, това ще бъде перформанса «Райска градина», който е по идея на Катя Петрова. Всъщност го реализираме заедно. Сценографията я правя аз, а костюмите правят един прекрасен дует. Това са Иво и Ива. Те са абсолвенти на професор Майя Петрова и завършват всъщност куклена сценография. Мисля, че това, което ще се случи, съчетано заедно с Хартиената улица, Алеята на хартиените чудеса и всички експозиции от фестивала, които ще бъдат отворени, можем да представим един парад на хартията. Звучи много интересно, парад на хартията. Интересуват ли се творците от работа с хартия? Кога се обръщат към този така нежен и специфичен материал?
Аз мисля, че те без него просто не могат, защото първото нещо, към което посягаш, това е молива и хартията, за да отпечаташ мислите си или настроенията си. Оттам нататък вече хартията като градивен материал, т.е. не просто нещо върху което ти отразяваш това, което чувстваш, а го използваш като визуален език, това вече идва малко по-късно и мисля, че когато човек го опита, трудно може да се раздели. Това е като любовта. Като се влюбиш веднъж, трудно да го забравиш. Да, казват същата поговорка, че ако ти влезе веднъж мастило под ногтите, не можеш да спреш да рисуваш. Да, така е. Намира ли място рециклирането в изкуството напоследък? Ние сме екологично предаване, темата за екологията, за това какво оставаме след себе си, е тема във всеки брой на нашето предаване. Ами, аз точно за това много благодаря, че ни поканихте, защото това е една от най-важните линии в нашия фестивал. Тоест, ние да покажем не само на нашите колеги и артисти, но преди всичко на обществото, по какъв начин можеш даже в домашни условия да си направиш хартия, как да погледнеш по съвсем друг начин на редицата опаковки или неща, които ни заобикалят от сутрин до вечер и които доста безотговорно ние изхвърляме, пренебрегваме, не ценим. А всъщност всичкото това е абсолютно в състояние да бъде трансформирано в художествени произведения. Например, ние имаме страшно много уъркшопи тази година, в които ние показваме на деца как могат да си правят прекрасни карнавални маски или, примерно, куклен театър. И всичкото това от съвсем подръжни неща в къщи. Не е нужно да се купуват специални, скъпи хартии, а просто можеш да проявиш въображение, творчество, да си направиш къщи едно парти и всъщност на всички да подариш по една прекрасна маска или шапка карнавална. Да, да, японския девиз открий, пресътвори, явно при вас работи с пълна сила, т.е. да видим една опаковка, която така ленче ще отида на бокулка и да направим нещо ново, използваемо и красиво от нея. Това е страхотно. Колко артисти участват тази година на хартияния фестивал? Тази година имаме над 200 артисти, които са от 29 държави, като най-международната част, това е хартията малък формат, която е ежегодна и която е в Art Alley. Обикновено ние откриваме фестивала с това годишно състезание. В останалите експозиции ние имаме предимно български автори тази година, тъй като на всеки две години фестивала представя своя най-голям формат и това е хартияното биенале. Така че до година ще имаме може би над 300-350 автори от много държави. Тази година преди всичко искаме да покажем колко талантлива нация сме, какъв огромен ресурс имаме, колко много въображение и освен това нещата, които показваме, трябва да ви кажа, че будят нескрито възхищение в нашите чуждестранни партньори и наблюдатели. Включително ще имаме доста чужди гости сега за нощта на музеите и галериите, които специално ще дойдат, за да видят какво се случва в София. Да, а всъщност колко години се организира хартияния фест в София? Тази година му е втора. Смисъл, той е съвсем нов. Бих казала още бебе фестивал. Още бебенце на две годинки. Но той, как да кажа, възбужда наистина много голям интерес. Така, нескрито мога да кажа, че се радваме на една голяма популярност и то не само в България. Всеки, който е чул, много живо се интересува какво ще се случи от тук нататък, къде може да отиде, какво може да види. Тук е мястото да поканя нашите зрители да дойдат и да видят, бих казала, най-екологичните театрални постановки. Например... Екологична театрална постановка звучи много интересно. Ами така е, защото цялата сценография и костюми всъщност са от хартия, например в учебен куклен театър. А тематиката е екологична ли е и тя, или тематиката е така за общо вълените човешки проблеми? Ами трябва да ви кажа, че например картонени мечти, което да е в театър Ария... Да издадем нещо в аванс, зрителите. Това е едно невероятно представление, което се развива в два кашона. Едни двама несретника, които всъщност се откриват един друг в големия град, живеейки наистина на улицата, но всъщност благодарение на тези два кашона, които се превръщат в какво ли не, благодарение на огромната си любов към живота, те всъщност превръщат един несретен живот в една прелестна фантазия, в едни мечти, в едни надежди. И аз мисля, че във времето, в което живеем, ако имаме малко повече, как да кажа, сърце, ако обичаме света, в който се движим, ако обичаме природата, можем да бъдем щастливи с нашето въображение.
Това са едни чудесни думи за финал на вашето гостуване. Благодаря ви за участието. Аз много благодаря и ви благодаря най-вече, че ви има в публичното пространство на София, защото има много за какво да си говорим, а екологията е важна част от нашия живот. Екологията определено...